парламентарни избори 2022. Съгласно споразумението, което Българското национално радио подписа с партиите, коалициите и инициативните комитети заради условията за отразяване в ефира на програма Хоризонт на предизборната кампания, преди всички следва безплатна форма и интервю с водач на листа с продължение 10 минути, което ще се излъчва и онлайн в сайта на БНР и на Facebook страницата на програма Хоризонт. В следващите 10 минути ще се говорим с водача на листа в 25-и МИР София, Пламен Данаилов от политическа партия Има такъв народ. Добре дошли при нас. Благодаря за поканата и добре заварили. На изборите на 2 октомври може да има изненада. Резултатите от предходните парламентарни избори се различаваха драматично от прогнозите. Дори победителят не беше познат, прогнозира анализ в Deutsche Welle. А в друг анализ, малко преди изборите, прогнозите за социолозите са, че те се поставят между пророкуванията и реалността. Техните прогнози за партия Има такъв народ не са оптимистични, господин Данаилов. Повечето от тях и по време на предизборната кампания ви поставяха даже под чертата след гласуването в неделя. Ще ги изненадате ли на 2 октомври социолозите? Да, аз нямам съмнение, че Има такъв народ ще влезне, а и ще няма нищо по-демократично от изборите. Не може ние да се плашим от това какво ще решат гласоподавателите, какво ще реши народа. Все пак, те най-добре ще определят кой какво място да вземе в следващото народно събрание. Проведохте много срещи очи в очи с много хора в страната по време на предизборната кампания. Какво ви казаха хората? Какви ваши грешки ви посочиха? Какво вие осъзнахте, разбрахте? Каква самокритика може да си направите сега? Нещото, което сте сгрешили до момента, след като участвахте в едно коалиционно управление и то не завърши добре, не изкарахте мандата, след като получихте доверие на първите избори миналата година, не успяхте да съставите правителство, но лично за вас, от хората, какво няма да повторите като грешки, кои са най-големите ви грешки като партия до момента, които няма да повторите, ако влезете в следващия парламент? Значи да ще той са доста въпроси, нека един по един, така както аз ги разбрах, ще отговоря. Първо, какво се случи предходните парламенти, говоря преди 47-я. Виждате, че коалиционно правителство изключително трудно работи. В 46-ят парламент партия Има такъв народ представи собствено правителство, макар и правителство на малцинството, което да поеме цялата отговорност за управлението. Другите партии решиха да не ни гласуват такова доверие. И тук много е важно да се отбележи, че в 45-я, 46-я и в 47-я парламент решаващото за съставяне на правителство и продължаване беше в БСП. БСП нито веднъж за трите парламента не представи нито състав на кабинет, нито програма за управление. Така че в момента, т.е. да ходим вече за четвърти път на избори, като изключим редовните, които се случиха за 45-то, основна вина носи БСП. И аз не искам да просто го казвам, защото това са факти. Това е така се е случило. Може да се проследи, че те не успяха нито веднъж да представят формула за управление. Не успяха с никой да проведат смислени разговори. За разлика от нас, които успяхме в 46-я да проведем смислени разговори, да се обединим около политики, но когато стана въпрос за разделение на постовете, всичките потенциални наши коалиционни партньори решиха, че искат част от това да седнат на масата и затова не ни гласуваха доверие. А относно разговорите, мога да ви кажа, че много голяма част от хората всъщност ни поздравяват за това, че сме взели това решение да излезнем от тази коалиция. Поздравяват ни, защото наистина, може би в София е малко по-различно, но извън София хората изключително много им тежат високите цени, сметките, които трябва да плащат, особено сметките за храна. Знаете какво казват анализаторите, която партия успее да убеди хората, че ще им вдигне още доходите, че ще намали цените и че ще осигури газ на ниски цени и компенсации, ще спечели най-много гласове. Обаче как ги убеждавате? Защото те не вярват много на обещания. По отношение на цените за енергоресурсите, трябва да кажем,
че единствените, които наистина нещо направиха за хората в това, сме ние от Има такъв народ. Защо? Защото Министерство на енергетиката се управляваше от, то беше част от нашата квота. Цената за всички нас за електричеството е най-ниска в целия Европейски съюз. Ама тя е с много най-ниска. И това е единствено заслуга на добрата работа на Министерството. Тук няма гласуване в Народното събрание. Както са всички други закони, където никой не може да си препише някаква заслуга, че е негова, защото там трябва поне 121 гласа. 121 гласа никой нямаше. Същото се отнася и за цената за бизнеса за електроенергия. Такава цена почти няма никъде другаде в Европа. А по отношение на газът, докато ние бяхме част от този министерски съвет, през фонд сигурност на енергийната система се компенсираше и цената за газа за всички битови потребители. Тоест ние успяхме в рамките на само на няколко месеца да преразпределим през дружествата от Министерство на енергетиката близо 4% от брутния вътрешен продукт на България в подформата на компенсации и за хората, и за бизнеса. Така че надявам се да ни гласуват отново доверие и съм сигурен, че ако на нас се падне този горещ картоф, пак ще се справим. Най-големия горещ картоф ще бъде, ще има ли правителство след 2 октомври или пак ще се окажем в ситуацията на нестабилност и следващи избори? Какво мислите? Каквото зависи от нас, ние ще положим всички усилия да има правителство след 2 октомври. Аз съм твърдо убеден, че правителство трябва да има и редовно правителство с ясно мнозинство в парламент. И това не е критика към служебното правителство, просто в момента държавното ни устройство работи така. Заради това обаче ние от Има такъв народ искаме смяна на политическата система. Очевидно е, че тя в този начин не работи. И то не е само заради тази последна година и половина политическа криза. Вие говорите за тази ваша радикална конституционна реформа, идея за радикална конституционна реформа за преход към президентска република, нали? Да, така, точно която така. Пък и веднага получихте обвинение, че това е зле скроен опит да получите малко повече гласове. Не, вижте, още референдума. Преминаване към мажоритарна система за избор на народни представители предполага смяна и на начина, по който се управлява. Тоест предполага преминаването към президентска или полупрезидентска република, където е ясно кой каква отговорност има, защото тогава имаме реално разделение на властите. Единственото, което аз съм убеден, че трябва да се направи, да се разминават президентски с парламентарни избори, защото ако се впадат по едно и също време, просто вълната ще поеме, нали, т.е. гласовете ще отидат наистина към една партия или към една личност. А за да има реален коректив, трябва да се разминат. То пак може президент да спечели президентски избори и неговата партия да спечели парламентарни, но това значи, че трябва да се е постарал и да е спечелил доверието през цялото време на гражданите, на всеки един от нас. Казахте в началото на нашия разговор, че коалиционно правителство много трудно работи. Обаче, както се очертава, май след изборите пак ще трябва да има коалиционно правителство. Казахте, Има такъв народ, партия Има такъв народ, ще направи всичко възможно да има такова. Так. Какво точно смятате, че може да направите, ако имате този шанс? И кои, как го виждате вие, в какъв формат от политически партии и формации след избори? За да работи този път, макар и ние разписахме едно коалиционно споразумение, аз присъствах в три от темите, по които се извърши разговори в така нареченият преговори в МОЛа. И въпреки, че имаше конкретика, те не се спазиха. Този път, освен тази конкретика, какви задачи трябва да се изпълняват, ще поставим и срокове. Ние ще държим, освен да има ясно разписани задачи и срокове за изпълнението им, кой носи отговорността за изпълнението на тези задачи. В такъв формат ще участваме. Сега, ние няма как да подменим вотът на нашите избиратели и това, за което те са ни гласували доверие. С партия ГЕРБ и с партия ДПС ние не можем да водим разговори за коалиционно правителство. Останалите? Как ги разпределяте като възможности спрямо вашите? Нека да видим какво ще се случи на 2 октомври, как ще бъде подреден парламента и ако бъдем поканени на разговори за съставяне на коалиционно правителство,
както казах, с партиите, които остават, ние ще се отзовем, но ще държим на тези ясни правила. Ако се случи на нас да дойде мандат, ние ще предложим такъв тип разговори и ще участваме дейно, за да се състави правителство. Според експерти, безспорни лидери по безпроблемно гласуване чрез машини са вашите избиратели. Очаквате ли проблеми с машинния вод, възможни манипулации? Сега много акции се правят с купуването на гласове. Имате една минутка. Ами, само да ви кажа, аз се нагледах в страшни манипулации върху протоколи за избора за 45-ият парламент. Такива грешки, такива манипулации следващите избори не съм видял. Така че не очаквам, даже напротив, аз искам да можем да гласуваме и електронно, и по пощата, за да има максимална достъпност на хората да гласуват, за да се дигне тази избирателна активност. Ето, в една Швеция беше 85% сега избирателната активност. Затова призовавам всички хора да гласуват. Да гласуват първо за тях, после за своите деца, за своите внуци, защото това е изключително важно. Само тогава може да имаме реална представителност в парламента, защото българският парламент е изключително слабо представен. Един депутат се избира с 10 000 гласа, което е изключително ниска представителност. 8 секунди, 7 секунди, последна зрение. Призовавам хората да гласуват и ги призовавам да гласуват с номер 19. Благодаря ви. Водачът на листа в 25-ти МИР София Пламен Данилов от политическа партия Има такъв народ. Купуването и продаването на гласове са престъпления.